приятели, аз съм OPKB и има странно разположение на камерата, както и блър на бекграунд. Днес ще играем на Fortnite за първи път от много време с Ивайло, Любо и Красимир. Да. Красимир чопли семки. Извинявам се, ако през определено време чувате... Хайде да почваме. Кой ще играем? Сега на скос ли ще играем? Няма много, честно казано. Да, Любе, да. Баре, защо името ти във Fortnite е 1 милион 516 хиляди 113? Баре, тук ще ти дадох 10 милиона вюта. Какво, Любе? Баре, тук ще ти дадох 10 милиона гледания, защото направих леките емота. Супер! Хайде да ходим на бършичното... Хайде на бършичното дупе. И този как се... Къде бе? Да, ре. Къде? Къде падаме? На копса ли? На бършичното дупе! Не, Коледня, къде ти беше първи скин. Айде, добре, айде бършичното дупе. Frostbite, да. Защо ми върви с 80 FPS? Един бог знае. Беше 6 сезон на такова пака. Че не излезе на Ми Discord. върви ужасно. Даже сега ще го пусна след. Ох, сигурно пак ли са координирали? 100 FPS, 80 FPS, бе, бегайте тук, те са неадекватни. На мен ми е 15 нещо. Че съм много високо, бе. 15. Любец, как играеш, бе? 62 FPS. Оф, аз не знам. Чакай, че това е ужасно. О, 100 FPS! Добре, ще гледам като космоса ми. 65 FPS ми е мак. Моя макса ми е 120, като не гледам към космоса. Като гледам към звездите, както Любо като тича, тогава ми вади повече. Айде пак паднахме на една къща. Ужас, аз паднах на различно. Благодаря. Патроните трябва... Чакайте! О, разкарай се от джобата ми, ако може. Плъм? Аз съм заварезал. Добре. Ако се разкара от живота, ще съм много щастлив. Ох, направих така, че да не се чуват звуците от моята така обичана клавиатура. Чувам че. Здравей. Защо нямам? Стига стрела, бе, тапура. Иво, раздруса ли го? Много година, ама сигурно много ще ми ще дадат. Аз ще овари пока, защото съм на малко. Аз ще отида при Къци да му помогна. Няма да я откажа. Yes! Сив помп. Опет, ама човек. Да, видя го. Има един биг шот. Сега ще го нагъна. Се напиеме. Има един човек на... Има човек на 173. Човек на 173, който идва към нас. И е АФК. Човека е АФК, очевидно не е тук. Излез първо това. Елате при къците за чек. Сайбъртрък, чакайте да вземем Сайбъртръка. Бре, всички, къде да ни чъкства. Льон, излез от Сайбъртръка, дай да карам Сайбъртръка. Излез от Сайбъртръка. Точно така. Добре, айде че, Ива, мита. Метките. Аз ви маркнах там с 3. Добре, там се полива риба, ко прави, бе? Аз взем това медкит. Добре. Аз ще лова риба и ще хвана пак лилав пъмп. Та, риба е тъпа. Рибите са доста опи за хващане. Красимир, ще начек сплашваш ли или не? Никой не идва. Любен, Ивайло, елате Красимир да начек сплашвам да вземем Сайбъртрък. Елате за минитата. Ма ние ги взехме, аз ги взех. Ма не, аз нося други минити. Дай ги накътиш, той няма. Флъпаринг. Добре, идвай, айде. Хоп! Браво. Дойдо. Чай Сайбъртръка трябва да вземем. Трябва да лова нещо. Аз ще взема светъл. Красимир, кажем се в Сайбъртръка. Каква логика? Да. Ако нещо свети, вие трябва да го вземете. Защо брайтнесът на играта ви се намали на 3? Нормално. Айде, сега отиди на 1000. Сега се оправи, да се отиди на 1000. Очите ма болят. Очите почват да ма болят. Светна като коледна лампа. Абсолютно. Коледна лампа, като така лампа. Като коледна лампа, като си, браво. Къде бе, искам нафта. Ама всъщност Сайбъртрък е твой на електричество, ама айде. Като в Сайбъртръка се качи. Някой взел зиплайна. Хора на зиплайн. Ама аз не мога да излезна с Сайбъртръка, защото съм тъп. Ох, Сайбъртръка. Човек! Ето и хората. Не! Аз уварим! Идвам. Ето го. What the fuck? Брат ми, защо? Решкама. Идвам. Идвам с Сайбъртръка. Ние с Любето биеме дните. Няма материал. Идвам с Сайбъртръка. Ние с Любето биеме дните. Ще ги дам, мама. Давай, ще ги дам, мама. Убивам го, коля го, заколи го.
Някой да ме ревайвне. Някой да ми помогне! Бързо, бързо идат хора. Мале. Не, аз ще умра. Някой да ме ревайвне. Иво, чакай. Чакай, те са добри. Много. А някой да помогне на мен, Иво има ли? Не. Вземи Биг Шилда. Къде го? Добре, дай да си... Те Не. беше телефон. Махни тръка, искам да ми д***а обаче. Ай, лай, Няма аз да го взема бе, просто махни. Така, ето го. Добре. Има носим ви метки, споко. На Иво му трябва метките, на мен не ми трябва метки. А убихте ли ги вашите хора? тук има метки. Да, той беше само един, обаче голям професионал. Така, хоп. Добре, идвам към вас да взема, да скачите в Cybertruck. Аз съм ти. Чакайте малко, бе. Ето шилд, който иска. Любо да вземе Шилда. Има минта. Любо да вземе Шилда. Има и такава риба тук. Чакай да взема това, този... Не, тя май не хил. Оп! Аре, като сте готови, качвате се в Cybertruck и дайте да бием на Чакай, искам някъде. да съм пас бой. Какво искаш да си? Айде, Любе, качвай се в Cybertruck, бързо. Пали газа. Любо ти пали газа. Не, бе, тая рибата ти пали газа. Да. Еми, да. Любо му пари газето. Любо. Любе! Какви люти чушки си ял пак? Любе, пак ще го среща. Някакви материали някой да има, защото аз нямам абсолютно никакви. Никаква работа, никакви материали. Watch Аз me буквално имам go. Гледайте, тук закон на физиката няма. Да не някой да ме Много ти как оцели. някакво, като Jesus колекнеш Christ. някакъв пепър или нещо и във водата си някаква... Защо по дяволите Cybertruck ходи по вода, ако не е тайна? Това е Cybertruck, бе, нормално е. Да бе. Ако е Cybertruck модел Б, той направо... Дето Красимир много обича. Риба, отивам за рибата, че не съм я ял никога. Риба. Yes. Риба. Ми е много малко. Няма да, не мога. Риба. Добре, качихме се в Cyber... Любе, качвай се в Cybertruck. Айде, Добре, на къде си бием шута? Трябва ми гранатките. Добре, на къде да си бием шута? Добре, каштурката. Хоп, Cybertruck заседна. Искам материалите от честовете, моля ви се, аз нямам никакви. И аз искам материали, аз имам 10 материал. Няма пич. То нямаше материали в този чест. Тук е SMG, че нали борите. Няма да кажа. Не любя... такова. Между тук има гигантски тенис топки. Забравих, че това взема фол damage. Бързичко, че има 35 секунди. Чак сплаш. Чакай, Къци отиди при Вал за чек сплаш. Къци отиди при Вал за чек сплаш. Къци отиди за чек сплаш. Шутка. SMG? О, има... И аз паднах. Опа, чакай, че топката ма дигна нагоре. Точно така. Рифтват ли са най-накрая? Чакайте. Ама зоната дори. Чакай, защо? Отече, чакайте. Аз не мога. Окей, аз няма да взема рифта явно. Окей, това е тъпо. Да. Само аз си го взехме. Не, само Любо не го взе. Нищо не е давайте. толкова зле. Много Не е съм толкова тъп. зле. Любе, извиняваме се. Любе, дано да Не е оцелееш. толкова зле, По-скоро аз се съжалявам. извинявам, защото аз я направих тази пътя. Ще лутнем ли, ще ръщам ли Cybertruck или не? Ето ги. Айде да грешим, зоната е близко. Ръшкаме ги. Едвам. Трима са! Трима дефолтки! Има още един! Идвам. Браво. Добре. Ами те Има още един. Аз какво SMG си взема? Това ще си взема. Имаме Авентадор, by the way, мога да го взема кубачка. Къци, латка. Мога ето. Не мога. Я чувам The Weeknd. Само могат. Да. Къци, what the f*** какво са Авентадора направи? Чай, безумата иде при нас. Любо дойде. Аз съм тук, бе. Чакай, къци, Красимир, какво правиш пак? Смека отиде в зоната? Браво. Не сме в зоната. Някой да го лутне и да дойдем в зоната. На който е на най-малко HP ще му дам да се хилва. Къци, очевидно. Хора! Чек сплашове. Къцка. Има хора пред вас на 94. Единия е горе. Той си нещо 46 шилд. помощ. Добре, пича, виждам го, аз съм буши, ще ги скемпа. Аз идвам. Не му взех нищо. Скутропър е кракнат. Бе, айде ги, малко са и са двама. Ако има гранат, щях да им метна, ама ми При свърши. нас Ние са сме 4 са, бъри са, 4 са. Да, ние сме при... 4 са, аз мисля, че са двама. Елате в буша. Аз съм Вече са вуша. 6. Вече са 6. Как са 6 на едно място? Те се избият. Красимира, От всички страни идват по малко. Къде са? Ама
Като си ти тъпли си или да. Ето, тук има едни, там има едни. Сплита, е така. Дропнал го, чакай, че подскочих. Его. Аз го решкам. Добре, единия са. Айде, сиво съм. Сплит. Хилва. Има още един сколтрупър. Убих сколтрупъра. Добре, убихме ги. Браво. Чайте, някой май дойде отзад от оръжие. Да, наши ни ръчнати отзад, те снайфат даже. Не, отпред снайфът. Единия... Не, и отзад има на Старк има. Мене всичко ми е епик. Ела, да отидем на тия на Старк, че ще 24 минус там. Не влизайте в рифта. Къде ще качим? При кой ще отидем? Чакай. На Старка или в зоната? Няма да влизаме естествено. Аз само го такова да не е нищо. Окей, давайте. Чай, така да направим. Иво, Креативно ай. е. Къде кайте? Значи, тук отгоре на Старк. Къде на Старка? Ето като на да сграда. Окей, айде, на сградата. Ай, бим ги. Те са от... Мина О, отгоре. глека са балумици. Те си мислят, че... Тъпаци си. Така, давай. Окей, това крачен, то яката го лейзърнах. Минус 23. Малумици са тука. Един на нокрен. Аз нищо не мога да направя. О, чак си ме оцелиха. Оцелиха ме много брутално. От някаква друга страна. Някой да има минут, някой да има минута. Отгоре. Няма шилд. Аз Отгоре ли? гледам за нокретия. Айде. Един малумник падна долу, Идвам. помощ. Идвам, къци. Къде си идвам? Любо, идвам. Ивайло идвам. Любо идвам. Той го нокрен. Другия. Където? Другия. Къде е? Той ще ще му- ме убие. Чакай, Любе, на малко съм. Стъпвам навсякъде. Беше лоша идея да идваме тук, ама това е друг въпрос. Не бе, Не, бе, спокойно. Ще го спечелите. Аз взех на Стони. Добре, Иво стреляй по него, че... Единия е нокнат, by the way. Единия е нокнат някъде. Убей ги. Прекрасно. Браво. Някой взе карта на Любо, вземе карта на Любо. Трио срещу две маса. Спокойно. Имаме ли чек сплашва? Няма чек сплашва. Иво и Борис... тъй, не. Краси и Чакай. Борис трябва да се хилните. Хилва. Това болт. Не ме оставете, окей. защото така стават грешките като... Дърботна? Не, няма. Няма. Аз го спамям с ракети. Вие ги стреляте, аз ще ги спамя с ракети. Някой има ли на Стони Старк пил? Не. Ето къде има златно пиопил. То долу беше някъде. Долу има златно за пиопил, ето къде, Иво. Какво? Златното пипил е долу в бокса. Има златно. Златно пиопил. Златно какво? What the fuck? Само аз ли съм глух? Да. Аз ви марквам, че един е тук и другия е What тук. the f***? Тук има... What the f***? Ето го бе. Ма ние сме си добре, ние сме си в зоната. Кой иска да Разбира се, не. Аз затова ви казах, че няма важно дали сте такова. Те са, чакай, те да не са солота, те са две солота. Оп, минус 100. Минус 100. Чакай, Браво, красиво, спамах ги, ще ги лейзърна, лейзървам ги. Майко, фанах рифта. Аз всяката лейзър. Ще го застрелям с... Опа, лейзърна година. Аз съм без Къде са, бе? Отдолу са, убил годиня. Ей, не му взех демидж. Пропуснах. Отдолу е След малумника. 30 секунди пак имам. Ето когато го виждаме, ето. Оп. Ще го снайпам. Опа. Може да ги ръчните, ако искате. Не. Не, добре. Искам. Към тях, зоната е към тях. Ма Любе, той е един. Браво айде. Първа Браво игра. е красиво. Айде. 90-ки? Айде. Като за епизода една хубава победа е много добра. Еми, едно убийство. Много малко. Аз не знам, айде, хора за епизода правим още една игра. Ара. Я да видим колко 20 минути записвам, може да още една игра ще направим и ще... Това беше между другото с много малко килове игра, ама. Това беше много готина игра. Въпреки малкото килове. Това беше готина. Едва. Имахме и към 13 кила общо, ама. Това е малко. Дори да беше Ние 3% за обите изчистихме. Аз ще направят скин за Джо Байден. Не, аз този скин ще го репортна за unsupported content. Аз ще го съпортна за такова, за как беше? Нещо си там. За харасмент ли? Да. Ало. Аз ще го съпортна за Аз ще го репортна за unsupported content, защото не трябва Джо Байден да бъде Къде в си? Fortnite. Пак уипинг, ако искате. Пак ще Много е бършам. далече, много е далече. Добре, къде ще... Искам малко килове да направим. Свети ще ни убият на секундата, това е категорично Свети е така. добро, Свети е добро. Не, ще ни избият, както... Не, Свети е добро място, ще дойде Да, да Свети е много добро хора. място.
Това е много добро място. Ще видим, ще видим. Окей, Добре, аз ще дойда си Валдай. Добре, аз ще скоча на едната къща, аз ще скоча на едната къща. Обид. Браво. Любо, раздрусай го. Шекна го. Точно така. Къде му е гаджето? Не го Къде виждам. е? Долу съм. Ето го. Това къща, що има толкова малко? Трябва ми вепън. Той баня има. Ау. Добре, имам Аз го проследих. при Любойкът си. Абе, махни се, бе, не мога да си отворя често. Виждам ги, двамата виждам. Кът си при тебе. Мафак зафарах Любо. Идвам. Кът си, помагам ти. 3-6, убий го, добре. Найс. Хилвайте. Елата помогнеш, моля ти са. Кой да хилна? Идвам. Любо. Вземам ви хилове. Арбе. Борис. Извинявам се. Добре. Но все пак си отворих често, което е добре. Има ли други освен те или не? Ами не, аз ви казах, че има един склад само. Добре, аз видях Аз двама. направо като говоря не приказвам. Аз като говоря не приказвам точно така. Това е велика мъдра мисъл. Велика поговорка, аз като говоря не приказвам. Май виждам лама. Окей. Чакайте, Тесли, много Тесли. Cybertruck, Тесла модел Y, Тесла модел Хикс. Чакайте, взимаме Теслата. Къде е ламата? Challenge started. Ивайло къде отиде? О, той е вал на километри от нас. Еми, има чак спашил между другото тук. Това е хубаво. Има и метки, още един, който аз ще сложа. Дай са два. Ива, може ли малко патрони? Мога и материали да ви дам, защото аз имам 504 дърво, 380 тухли, 465 метал. Не бих отказал малко дърво, малко метал и малко тухло. Взехте ли мините в хотела? Добре. Ива, дай малко материали. Айде малко, дай малко. В кой ме губ? Аз се заклинших заради Красимир, защото е малумник. Бе, айде. О, Google асистента ми се включи. Аз искам Ламборгини. Къде има Ламборгините? Си зареда ламбото, което не е мое. Тесла модел Y, чакай. Ела, това е модел S, не е модел Y. Айде, взимаме... Тръгнах съвсем справедливо от теб. Гледай го става. Майко. Тая песен много... Коя? Благодаря. Борисе. Ко? Къде? Ела. Благодаря, Любе. Имаш ли минита? Ще бъде хубаво. Откраднах ламбото. Къде си ти, какво искаш? Дърво. Опа, извинявам се. Това е много. Аре, добре, отиваме към къде кажете всъщност. След вас сме. Изчезваме. 72 съм вече. Аз съм 47 все още. Това е хубав чест. Вече го няма. Това е много хубаво. Добре, елате за чаговица. Аз ще лутна къщата, че имам много малко патрони за всичко. Пиш. Добре, айде. Аз ще лутна къщата, далеч. Добре. Добре, какво направих са? Иво запали къщата. Да, добре. Чаговици аз ги взимам. Окей, става игра. Друга някаква къде е ламбото, бе? Дай. Опа, пътъки. Като си може да не бъде психопат, ако аре, качвате се вие в Теслата, ние с къде сме с... Аз ще искам за здраве. Теслата май се запали като чили. Аз искам за здраве. Не, Теслата е там. Добре, айде, аз идвам. Идваме с... ние сме с ламбото. Вижте, аз съм по-модерен. Любо, виж аз как хода. Чакай малко, аз... Вижте, аз съм много модерен. Естествено. Вижте мамене, вижте зад вас. Вижте мамене, чакай сега. Гледай коста. Само да намеря. Вижте мамене, Гледайте мамене, аз съм с ламбото, дига Симсе. Айде вижте мамене, Айде вижте мамене. Не искат, че сме най-модерни. Любо, вижте колко е щастлив. Аз ще влезна в това, някой бъс. Аз ще гракам. Също че тук има патрони. Добре. Някой се качи в ламбото, иска ли, момичета? Копай го, айде. Лейзър. Я някой да ми види Чопа. Я вижте там горе на колко съм. 0. Да го ръщнем ли? Да, идва копа към нас, Добре. Вижте аз на колко съм. Като си е на малко. Копата идва. Бягайте от копата. Иво, бягай от копата. Избягай. Help me. Иво, ела към нас. Иво. Аз се решкам. Къде си, тук имаш чудесия. Влизам в буша.
Бе, ние сме с ламбото. Цялата копа идва. Къде си тук имате? Чопата! Двама са! Като си извинявам се. Идва и пикап. Идва още един. Идва Cybertruck, О, тук ще стана много мощно, мене. Идва Cybertruck. Тук два склада, пич. Любе, убих пандата, чакай. Найс. Пандата умира. Убих пандата. Кактус. Идвам. Иво малко масло не изостави. Не, танцувам. Не. Умре. Вземи на положението, отече за мене. Яйт, нок. Някой да ме хилне. Чакай. Окей. Няма Не ми ръжда. взимайте си. Шейкдаунете, някой да ме хилне. Хилнете ме, ръчкат ни, хилнете ме просто. Хилнете. Красиво, убийте човека, да не умрем. Къде е? Ако направя втори уин ще е много яко. Това беше бъдка. Бе, искам хилване, ако може. Тук има минта, Аз съм при Любо. Дайте си взема помп. XP tokens. Дай мен не трябва. Взимайте каквото искате. Добре, чакайте, пия минута. Някой, ако има меткит, няма да го откажа. Не, нямам. И аз. Чакай, май отварям чест. Чакайте, аз да дойда при вас. Патрони за снайпер имате ли? Аз имам към това, аз имам към Думс. Ела. Иво ти къде отиде, бе? Боре. Имам към Думс. Ама с кое? Да ни открадна Авентадора. Какво, Иво? Какво, Любе? Дай, благодарим. Така, къде отиде? Геймфайр. Ела тук, приятелю. Умрем се. Някой да го стокне? Стокна го. Не мога, нямам дърво. Окей, аз умирам. Що избяга от нас така мазно? Чакай бе, човек! Тапака се качи в фортеса. Идват с копа и ме търсят. Полицията! Бягайте! На малко съм, на 60 съм. Кът си ще пукне. Слагай меткит, кът си. Имаш ли меткит там? Не. Аз взех меткит. Дай пък, кът си замина. Някой да вземе кът си да го кер. Според меткит, там аз ще умра. Умирам от зоната. Любе. Не мога, аз съм мъртъв от зоната. Вземи го бързо. Аз се жертвам, аз ще жертвам за Любо, Аз стим. Добре. Носете Любо. Ами, аз Любе! съм на 26, тъй че... Аз съм на 30. Там има рибки. Има метка. Някой да лови. Слагай го ти, защото ти дори нямаш шилд. 20 на хората пред нас. И аз имам шилд Трябваше да 30. ги целиш. Тя ще го снайпнем с Те веса. така ще ни нагледат. Поне се опитам. Ама тия са бият, бе. Да, Любо, що ги ръчка? Чакай, не ги Се опитам с ръчкам. веса да го снайпна. Ако го снайпна с веса... Ма, приятели, трябва да ходим, пак ще ни вземе зоната. Лодка, някой да вземе лодката. Взимаме лодката. Добре, някой да всички ли сме в... Иво, как ли са в лодката да дърпаме? Иво, как ще са в лодката? Давай. Какво пътиш са? Защо ти в морето? опитам да го например, снайпя. не мога. Движение. Добре, Няма да стане. айде. Се опитам да го целя. Трябва да... На стри съм, аз отиди коня раката. Аз съм на 5. Аз нямам материали. Аз строя. Браво, Любе. Строя. Нямам материали. Дай, слизай, трябва да лутваме. Тук ли? Кедмит. Маля, какви стени направих там. На Ивало му трябва най-много ситко за хилване. После на мене. Аз съм на 5, пич. Аз нямам материали, обаче трябва чупа. Тук чест. Меткит нещо. 2 часа. Бандажки? Извинявам се. Бандажите, ако... Yes, меткит. Точно така. Дишо. Защо един? Дайте ви на мен един. Ох, Ти не използва ли меткит? Не, обърках се. Лечи да чест. къде? Златна помпа и чест. Чакай, тя зоната е към нас, бе, чакай. Ма зоната е при нас. Бързи се. Аз бързо, чак. Давайте. Айде, бързо. Хоп. А ние как ще излеземе? Ами един бокс, дай, трябва да строим, трябва да фармим. Няма да стане. Трябва да фармим. Кой е най-добре ще шотган? Всички. Последвайте ма. Аз Къде? имам златен шотган за някой просто. Любе, може да ми го дадеш? Да, изимай. Благодаря. Аз нямам шотган сега. Shit. Ето, чакай.
Взимай синя. Благодаря. Къде? Ето ги, виждам ги. Ей, там са склад си лутят. Трябва да отидем в Ай, зоната. пич. Те са Три на видни мен. с звука. 4 на 2 сме, 4 на 2 сме. Лут Аз имам много материали поне. Лут на Аз имам 180, лут на 180, на 181, лут на 181. Минус 105. Нокнат. Аз имам за люта. И аз отивам, Любе, идвам. Чакай. Трябва да взема кокоси. Ей, там също. Давайте ръш. Някой да ги спами обаче. Елате за Не люта. ги ръшкайте. Елате при нас, не ги ръшкайте. Чайте. Елате при мен, Любо. Аз ще ги спама. А, Моля, често бе, моля. На 115, 116 има хора. Скотс. Аз съм зад Любо. Той че... Къде той често обаче? Те са два склада и са ръшкат са. Трябва ги... Флопърче тука. Дай ги търпатнем. Сплитна го. Те са бият. Хвърляме гранати. О, те са два, ще го задържа един. Оня крак на... При нас идва човек. Отивам при него. И ти ли бе? Аре де. Аз се сприх малко некадърно. Отдадем 27 с помпата, защото помпата е развалена, разбира се. Отзад на цялата. Ами при нас, тук положението при нас не е много добре. Даже хич. Накрая като... Чакай, няма материали. О, мина положение. Елате за материали. Люба, дай свои материали. То да не умре от зона. Любе. Подскочихме. Смърт. Да бъде смърт. Излизам за материали. Моля. И добре, как ще ставиш, бе? Да ти умре. Това е смърт. Аз влезам в зоната ни. Чакай, бе. Те бяха двама. Не мога аз сам, защото и двамата са с... Ей, тази снепнах за 105. Тъжно е положението. Добре, се справихме, чакайте да си направя интро. Чакайте да си направя утрото. Това беше за клипа, приятели. Надявам се да ви е харесал. Ако така, не забравяйте да ударите по един лайк, да се абонирате за канала, да чекнете инстаграмища, дискорд и всичко в описанието. Това беше от мен. Хей, ти искаш да направиш тази мечка щастлива? Това може да стане. Ако харесаш видеото, абонирай се за канала и гледаш предните 2 видеа.